Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Но обичайно топлото за сезонно време продължава. Минималните температури утре ще бъдат между 5 и 11 градуса, в София около 8, а максималните между 24 и 29 градуса. Ще бъде слънчево, на места с краткотрайни сутрешни мъгли и слаб да умерен вятър с посока от запад-северозапад. Слънчево ще бъде и по Черноморието, на места за сутрешни мъгли, вятърът ще е слаб, с посока от юго-исток, слабо ще остане и вълнението на морето. И в планините ще бъде слънчево, но и ветровито, ще дух умерен, след обяд временно силен северо-западен вятър. Повишението на температурите ще се усети и там, като в курортите следобед се очакват стойности около 20 градуса, а на Алеко около 14. И към времето на Балканите, в по-голямата част от полуострова ще бъде слънчево, на места с сутрешни мъгли, повече облаци и превалявания ще има в крайните северо-западни райони. Повишена вероятност за валежи и у нас през почивните дни, главно в западната половина от страната. В четвъртък ще започне постепенно захлаждане, но температурите ще останат все още по-високи от типичните за ноември. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!